Сигурно вече сте чували за китайската марка автомобили Leapmotor. Сега ще ви представим модел C10. Leapmotor C10 Hybrid Reef с ниво на оборудване дизайн. Представи си SUV, който ти дава свободата на електромобил, но без притеснението докъде ще стигна. Задвижването е изцяло електрическо. Колелата се движат само от електромотор с 215 конски сили и 320 Нм въртящ момент. Усещането е плавно, тихо, моментално. А когато батерията започне да намалява, бензиновият двигател се включва не за да задвижва колелата, а за да произвежда електричество и да зарежда батерията. Над 970 км комбиниран пробег с едно зареждане и пълен резервоар. Вътре те посреща модерен дигитален свят. 10,25-инчов инструментален дисплей пред теб и 14,6-инчов централен екран с 2,5К резолюция в сърцето на таблото. Отопляеми вентилируеми седалки и 210 см стъклен панорамен покрив с електрическа щора. Минималистичен дизайн, интуитивен контрол и усещане за премиум комфорт. Leapmotor C10 с Leap Pilot комбинира интелигентни системи за безопасност и комфорт, включително адаптивен круиз контрол, центриране в лентата, автономно спиране и още. Leapmotor C10 Hybrid Reef – интелигентният електрически SUV от ново поколение. От Стефанов, ами от кой друг?